Какво става, пичове? Това е 15-ти епизод на Minecraft Survival. В този епизод ще продължим в... Мината. Това ма стресна. 12-ти. О, не, моля, не вземе фурната. О, не, ще ни вземе желязото, Да, мен това ми стана интересно, аз за... Имам едно малко брадо. Ой, то ми скочи. А като скелето е, умира! Ти види мен. Гледай то някакъв теле... То се... Оли, знаеш какво съм слушал, Слендерман рап. Ага, и аз. Такъв човек, вървим аз и този нас, който играхме в Minecraft, намерих слаймбал. И такъв само гледаш извън, само почва супер бързо да се телепортва. Супер много железо, брат ми. Но аз... Не, аз так му щях да го взема, Вземеш другото. Аз трябва да копам с желязната кирка. Аз след малко ще почвам с нея сигурно. Ти си прокопа бог, че аз си служих. Слушай, тук има само някакво желязо, Давай, той има още да изследваме. Много ясно, брат ми. Там къде отиде он е? Ендъра. И на тука още, и на Аз натам стигнах некъде до края и се отказа. 100? Де То знам. тук свършва това, Не бе. Опа, ще те шибна с кепката. Ба, не. Его, то свършва тук. Я да видим това там моето. И после ще се върнем да видим влезем в някаква пещера. Ние ако искаме желязо, трябва да се качим горе. Тук ли си се отказал, Давай, нататък не съм продължил. лапи се озули. Давай, аз го чупих до някъде наполовина. Той това се е малко свършил. Тук има гъби, това продължава. И даже тук виждам още. Една е тук. На къде, надолу или нагоре? Не, О, аз ще взема гъбите. Аз ще продължа, но тук ти се върни после нагоре. Виж, вземи тидото ние другите гъби, ако намериш. Ще може да си правим супи. Там при нас има достатъчно яла, тук нагоре още. Аз нагоре отивам да е. Ого, тук долу има още. Оли, то ме оплаши. И мен. Ще съм мамеле, момчета, едно в Тук има друга равина при мен. Доко? Чай само вземаш. Друга равина. Ти там, аз тук ще изследвам и после ще се портна на тебе. А ти ма правят 2 в 1, Ти от ли си крипа и къде се обърнеш. Бях точно пред скелета и той не ме учи. Това вкус гъби и железо. При мен, аз съм в друга равина, да знаеш. Мен ти има помпът супер здраво. Аз ще копам тук. Мен тия право ме разбиха, човек, не знам за теб. Такъв убия двама, гледаш отзад още двама. И аз с този каменен меч не мога да ги отрепа. Аз съм с каменен. Трябваше да си ги сменим. Карай, после. Крипър. Ето ми се типка. Почвам с железната, ама. Какво? Супер много кимюр намерих. Оле, аз потикам, че идват и отзад има помпът. Та страх да копаш да е. Колко въглища имаш? Аз имам 2 стака и 26. Аз имам 39. Ама аз моите всичките си ги сложих там в печката. И гледам да не копам въглища. Аз копам за XP, въпреки че нямаме такова. Енчантинг маса. Може да си направим. Да. Един диамант. Трябват ни повече диаманти обаче. Трябват ни още 2 диаманта, поне да си направим 2 диаманти. Тия са много скелети нещо, Шикана. Колко желязо имаш, бе? Не знам, човек, че има помпа тука.
С нещо мраза, той е бат Георги. Зомбита, скелети, кой се обърне, мама, все някой. Скара им се, бе. Ако съм скарам, тела препомпват там, той да скарам се. Тя право ми разбиха. Това зомби го удари два пъти и го качи. Бъгнах се. Крипър експлодира и върна зомби. А не, това друго зомби. Майче има зомби спаунър, бе. Не съм много сигурен. Това майче има спаунера на скелети. Що? Да не е пълно с скелети. А, не бе, поне 5-6 убих за сега. Охо, тука фул с крипъри. Ха! Един е крипър гръмнал трепа другия. Майко, аз съм супер огромното, е. Знаеш, че ако скелет убие или зомби, или крипърите. Можеш ли? Кое, клипа? Да, Добре, готово. така. Ай, виждам зомби. Пиче, я оправим едно в едно. Нищо му няма. Бам, бам, и чупих торча. Ей, скоро ще трябва. Стига, бе, още един скелет ли, бе? Не, ти се е басмен, че ти казвам. Аз гледам сега да взема раути. Ще ходя на другите места. Ся пък крипър, брат ми. Та някакъв майтап, честно. В края на пещерата, най-накрая. Аз влезнах в друго, ама супер огромното място, човек. О, то ми пусна такова морков. Мърков! Тя кака. Ендерман. Това зомби път като дойде. Портай си. Не мога. Не бягам. Портнах се. Или е дал. О, човек, спаси ме. Ти лично се пробваш, пич. Едно в едно гадкай си. О, да скелет. Аз Аз ви- съм си направил такова. Чудих се какво прави, към ай дай съпортвам, поне му взема нещата. Е тука, яла е тука. Навътре. И после скачаш е тука. И е тука голямата забава вътре. Колко искаш го има, човек. Еле! Останавай. Пах ти тъпото зомби. Щях да умра заради мен. Е тука горе можем да минем после. Там има супер много кимюр, тук има супер много кимюр. Там има крипър. Ще го оставя да... Той при мен, нали? Аз ги оставам да гърмат. Гадже. Аз щях да умра. Ама не умрях. Супер много кимюр имам. И аз. И сега копам още. 2-3 стака вече. Аз нека изкопам точно. тия пущика. Точно 3 стака. И ти сега ще вземеш и още. Да. Почвам четвъртия. Повече, аз викам след като излезем там мина повече няма ни трябват. Кимюра ли бе? Да, то ние са За на... XP само. Да, ама това. Ние супер много са на... Кимюра ще го подминавам вече. Аз ще го обирам. Полезно е. Оха, тук има още много кимюр. Тук има и Аз- желязо, всичко има, човек. Аз какво ти кам, ако не изгледнем с 300 лева, аз вече съм 24, малко Аз съм насред. 20. Умри, бе. Отрепах прилеп. Аз сега няма ги качвам, чак до вечера. По-късно да е. Като не играем вече. После ще После играме са- с гакста. Изкача. Още един и ще цъкаме с него. Чай, вие колко време вече снимаме? 9 минути. Има време. Потреп, Айде да отидем и това. И меча ми отиде. Искаш да се връщаме, бе? чакай, бе, топа и това.
върви с мен. Той ги май с брадвата там пък. Аз нямам радва. Ами май ги с лопатата, да нещо ме Лопата обстрелва вече тук. има. Хай, тук А? се връщам на това място, дето до сега бях, бе. Къде бе? От тук дето аз минах. Хубаво, откъде дойде в тази равина, да знам как да измена. Надолу само. Аз следвах само пътя на равината. Ако видиш аз къде съм, Ами аз аз па назад. нямам торчове ли, бе? Ами аз имам само два. Аз си направя сега още. Направих си още 48. Охо, тук има още една част. Идеално. Колко желязо имаш, бе? Не знам. 30. Малко. Аз имам 55. Ох. Бах ти, човек. Чай се опитам да видя откъде си дошъл. Там надолу е, то е една равина, равината е прав път. Знам, ман. Стигнах края. А, да, аз преди това заобиколих малко и я намерих някак. После ще ти покажа, нека дойде. А, да, видях. Май. То аз няма да се ориентирам. Ай, някакво там. Да, намерих го. И аз идвам. Това не успях да го скоча. Ако искаш съпортни. Не, аз ще продължа още на тука. Бих те прецакал да те бутна в лавата, ама имаш диаманти и няма да го рискувам. Аз ще продължа още на тука. Има дупка и вали. В равината има дупка, човек. А добре, това... Продължих още в тази равината. Обаче нямам оръжие. Още един. И се прошва. Оли, за малко си изпусна shift и да се фърля. Ако искаш, можеш да дойдеш. Ма, в смисъл, не те задължавам. Не, Съм хубаво начин. сериозен, ако искаш само. Ого, това нещо колко надолу продължава? А, то това само лава долу. Спри се съпортна при теб, бе. Давай, готово. Ядеш. Мърдай! Пише. Къде сме, бе? Аз знам къде сме спокойно. Бе, бай мангал. Почти ми се чупи железната кирка. И на мен супер малко ми. Като се чупат излизаме, нали? Да. Или ще им си направим нови, защото тук е фул. Ай, тук продължава още надолу ли, бе? Оха. Ние сме на 26 и не мога да намерим диаманти. Искаш сега да се фокусираме само на диаманти, бе? После се достъпа. Нека сега вземем такова киньор. Ние пък ще отиваме малко. Ова, тук продължава още надолу. И то много надолу. Пата пещера. Там вече сме. Видях някакво зомби, ма обаче как не мога да е до мен. Ай, зомби вилиджър. Оха, колко надолу продължава това, човек. Ах, още ли, бе? Да, е. Не, бе, зомби вилиджъри. Два. Си мислих, че говориш дали продължава още. Аз си направя още една кирка. Къде си, бе? Долу. Просто продължих надолу. Аз взех това, бе, айрона, така че няма за какво се притеснявам. Чули, бе? Хубаво. А останах без торчове. Аз имам. Да ти дам ли малко дърва да си направиш? Няма смисъл, дай ми торчове само. Аз имам да ти дам 14. Ако искаш ти направя нова кирка. Как решиш? Да, бе. Тук това не продължава повече надолу, бе. Ено тук има. Надолу ли? Не знам. Аз имам айрано, е. А много съм тъпо, е. Аз там в онова оставих айрон. Аз имам.
Обаче смелтвам още. Много съм прост. Нищо. Ама няма лошо смъртнеш, бе. Яла да ти дам една. Къде си, бе? Ясно сме. Да, ето. След две торчовете и това е. Ела зад теб съм. Да. Четири-пет стака въглища. Се ще ти кажа. Вече После почвам като пред... горе трябва да си направим чест за такива от мините. Яла го свършваме епизода. Яла там при пекарната. Тя къде е? Цъкни F5. Къде е? Не съм. Чакай. Да гледам как трябва. Готов ли си? Ага. О, ай, спирай го.